Слави, ти си герой в море от любов. Нека да видим кой и с какво ни изпрати при теб. Здравей, Слави! Знам колко много те нараних. И затова сега те моля да ми простиш. Не слушай какво говорят хората. Това с Волен беше просто флирт. Да. Никога не съм го обичал така, както съм обичал теб. Липсваш ми. Жал съм ти нещо за рождения ден. Си го намериш някъде около Кирпийски изоград. Точно декар и половина. Обичам те и те чакам в студиото на море от любов. Слави, виждам сълзи в очите на Бойко. Жалко, че не можеш да ги видиш и ти. Искаш ли да му кажеш нещо? За сега мога да кажа само... Мразя те, обичам те, мразя те, обичам те. Всяка друга мина